Добър ден на всички наши зрители. Вие сте с поредицата на Радио София. Битката в София. Първите в листата отговарят. Поредността на провеждане на интервютата е съгласно жребия на районната избирателна комисия в 23 и многомандатен избирателен район София. Времето на всяко едно интервю от тази поредица е до 30 минути, съгласно регламента подписан между Българското национално радио, партиите, коалициите, инициативните комитети. Може да ни гледате на живо в фейсбук страницата на Радио София, в платформата Аз избирам, която се намира на bnr.bg на, на черта Радио София. Съгласно правилата, както казах, 30 минути, а днес разговаряме с Боян Расате, председател на партия Български национален съюз Нова демокрация, кандидат от 25-ти многомандатен избирателен район в София, 16-та е поред партията Български национален съюз, преференция 101, Боян Расате. Добър ден! Добър ден. С какви нагласи влизате в а, поредните, от редица избори до момента? В а, сегашната предизборна кампания влизам с а, същата нагласа, както и в предишни избори. Не очакваме в тази държава да се случи кой знае какво. Най-малкото, защото от. А, вече три десетилетия наблюдаваме едни и същи политически курви, които се сменят от една в друга политическа партия. Все пак сме в Българското национално радио, ще ви помоля да се въздържите от такива Айми... Едни и същи... някакви други доми, евентуално. Едни и същи политически леки мъже и жени, които прескачат от една в друга политическа партия. Електората горе-долу е същия. Не много политически образован, не много исторически културен, не много семейно-битово възпитан. Така че нагласите за тези избори са като предишните. Тоест, откъде трябва да започне промяната? Вие споменахте хората, за които се гласува, споменахте обаче и електората. Откъде трябва да се започне промяната? Промяната трябваше да започнеме през 1989 година с осветяването на бившите агенти на Държавна сигурност и с изваждането на участващите в Българската комунистическа партия членове и да им се забрани да участват както в политическа дейност, така и в економиката на страната. И все пак това не е станало. Не е станало и търпиме последствията. Виждаме, че тези партийни структури и партийни членове на Българската комунистическа партия овладяха Политическия живот в България, трансформираха се в различни либерални партии, защото демокрацията предполага многопартийност. Те създадоха такива организации, които симулират различност, но всъщност менталитета на тези хора е един и същи, както на техните предци, макарство и кралица. Това имаше така наречения да двуполюсен модел. Сега вече има много партийност. Ами, сп... беше до някъде двуполюсно. Спомняте си, че двуполюсният модел Българската социалистическа партия, Съюз на демократичните сили, всъщност в следващите години така се оказа, че огромната част от ръководителите на СДС всъщност са бивши агенти, Откъде? доносници на държавна сигурност. По техни думи. Моля? Отказали се по техни думи? Тръгнали по другия път? Е, няма отказване. Когато те закачат а, на хранилка на партията, няма отказване. И нали, ние виждаме, че отказването е до толкова, доколкото те а, симулират една различност, но в същото време много добре работят със своите колеги от а, партията разпределиха си големи апетитни хапки в економиката, станаха милионери, електората както на червените, така и на сините, а сега и на бембените и на другите, които се подвизават в политиката, е все толкова беден, с тази разлика, че стана все по-прост. Защото голяма част от хората, които имаха някакъв мозък в главата, се ориентираха, напуснаха потъващия кораб. Не казвам, че само умни хора са напуснали. Нали, на последните избори видяхме, че една огромна част от а, живеещите извън България гласуваха за чалга партията на Слави Трифнов, което доказва на да, което доказва, нали, че и доста тъпи хора живеят в чужбина от а, нашото племе. Но в крайна сметка, нещата не се променят. Всъщност, двуполюсният модел, който се задава в началото, вие сега смятате и поне по вашето мнение така мога да съдя, че не е бил точно двуполюсен. Разбира сега се, обаче, преходът беше контролиран. Множество партии, център, ляво, център, дясно, център и чисто ляво, чисто дясно, националистически партии. А, къде е размиването? Става ми смешно, извинете. Става ми смешно, когато говорим за такъв многополюсен политически модел, при положение, че... Двуполюсния, първо еднополюсния беше разбит на двуполюсен, след това двуполюсния, т.е. участващите агенти, сътрудници и членове на БКП, които преминаха в двуполюсен модел, след това преминаха в многополюсен модел. Какви са опозиционните лидери в момента? Отново бивши агенти и доносници, какъв е Красимир Каракачанов от ВМРО? Той не е от двуполюсния модел, той е агент на Държавна сигурност. Какъв е? а, този на Демократична България. Не искам даже да ги споменавам да им прави име. Христо Иванов. Електората Ми, е то е комунистическо отроче, е закърмено с идеите на партията. И то не е само на нашата партия, а и на съветската партия. Останалите да ги изборявам. Ще загубиме време. Ужасно много са. Електората ли е виновен? Електората е виновен, че е глупав и гласува по лозунги и билбордове. Електората трябва да се интересува от биографията, от историята на кандидатите кой е баща му, кой е майка му, какъв е той, какво е работил, къде е бил, да си освежи паметта, ама не е два дни преди изборите, а доста време да се интересува. Но за това нещо се иска така една елементарна, елементарна казвам, защото наше избирател няма и елементарна, една елементарна политическа култура. Вие отправихте квалификации към тези извън чужбина, отправяте квалификации към тези, които гласуват до момента. Означава ли, че, това, че тези, които обаче не влизат по този, този обзнаменател, са тези, които в момента не гласуват? В известен смисъл, да. В известен смисъл, хората, които не гласуват, имат най-ясна, най-ясна, най но не пълна, защото в крайна сметка те не гласуват, тъй като не намират политически субект, на който да отдадат доверието си. Казвам, в известна смета, в известна Смисъл са прави, но не напълно, защото наистина в българския политически живот има поне една политическа партия, за която си струва да гласуваш. Аз представлявам български национален съюз и смея да твърдя, че в нашите редици, в нашето създаване не участват държавна сигурност, не участват номенклатурни кръгове на бившата Българска комунистическа партия. Ние сме националисти, антикомунисти. И поради тази причина считам, че ние сме най-добрият избор, който може един българин, който иска промяна в тази държава да направи. Защо? Защото промяната не идва, когато гласуваш за едни и същи комунистически муцуни, които се трансформират на всеки избор. Но всъщност сега се има една такава тенденция или поне смятам, че има говорене в тази посока, че модела на избиране трябва да се промени. И че Също. за да излезеш срещу. Това се говорят много време, но за да излезеш срещу тези големи партии, за които ви казвате, които редовно виждаме на биоборди и така нататък, и така нататък, а не трябва ли да има едни такива предизборни коалиции, в които да се поемат твърди ангажименти не. и в които по-малки партии, съюзявайки се, да могат да излязат срещу другите? Не, категорично съм против а, това схващане, че трябва да се правят някакви коалиционни за други споразумения, защото всяка една коалиция по своя замисъл означава отстъпление, компромис с нещо, което ти изповядваш, в името на това да привлечеш някой друг, който да се прилепи към тебе или ти към него. Западна Всички Европа тези... има партии на зелените, които се объединяват, има някакво С идеологическо заедно мислене. Има зелените. националистически партии, има по-леви, които се объединяват по-десни, а не се прави коалиция след самите избори, да. когато вече наистина компромис, компромисите са много големи. Да, доколкото визирате едно националистическо обединение и националистически коалиции, които в известна степен съществуват на Запад съм съгласен с вас, но трябва да отбележиме, че условията на развитието и на създаването на националистическите организации на Запад е съвсем различно от този при нас. Аз ви споменах за агента на Държавна сигурност, който ръководи една от така наречените патриотични формации в България. Как е възможно ние, които сме създадени от само себе си, на собствени усилия, на собствени мускули, да се съвереме с една организация, която е създадена, контролирана и ръководена от Но, държавна какви сила. Какви допирни точки а, Ако се плъзгаме само така по повърхността на популизма, България над всичко, на три морета, дайте да изведем една шопска салата, да друснем едно хоро. Ако говориме за този популизъм, за шопската салата и за ракетата, сигурно ще намериме много общо с, с Шкембе войводите. Сядаме, ядеме, пиеме ракия, блъскаме на маста, България над всичко и коалицията ще ни е много здрава. В момента обаче, когато такава коалиция трябва да взима важни решения за развитието на економиката, за ориентацията евроатлантическа или евроазиатска, тогава вече започваме да се разминаваме, защото тези хора, които управляват тези организации, тези партии, това са подставени лица, които се активират в най-подходящия момент. Твърдите, че Но нека не да не говорим само за ВМРО, нека говорим и за АТАКА. Нека говорим за другата така Точно популярна в последно време партия Възражене. Българи, е няма ли необходимост да има такава партия? Защо ви го задавам този въпрос? Както сам споменахте, ВМРО Атака Национален фронт за на България. Сега е възраждане. Mm -hmm. а, това не означава ли, че България на един вид иска да има такава националистическа партия? Да. Но защо те се сменят толкова често? Защо защото... през пет години идва нова и нова, както вие сега казахте, ето сега възраждане? Ами, тези партии се сменят, защото те се изхъбяват. Значи тук говорим за един контролиран преход, в който различните политически субекти, когато бъдат създадени, те изпълняват една определена роля. Дали тя е карикатурна или е прагматична за гласуване на определени законопроекти, въвеждането на България в една определена посока, в един даден момент, когато тези карикатури, тези клони, тези пионки, които са поставени там, се изхъбят, трябва да се създаде нова. Бяха създадени карикатурите Но Жорж Ганчев, Яне Янев, всички бяха антисистемни, след това създадоха. Атака, тя се изхъби, след това създадоха НФСБ, тя се изхъби, след това ВМРО, тя се изхъби, след Но, това Възраждане, той изхъбен. Има такава партия в Народното събрание. Има, разбира се, защото Българина страда от това, че е унижаван както от Запад, така и от изток. Проблема е, че тези политически партии формират едно погрешно мислене и една голяма част от патриотичният български електорат, мислейки, че разсъждава правилно, всъщност взима погрешни решения. Ето в, това го казвам в връзка с войната в Украина. Една голяма част от хората, които изповядват така, български патриотични, традиционни, културни, политически ценности, не са добре ориентирани. Те считат, че Другаря Путин е Преди дъл... страната, която започнаха да взимат след началото на войната. Да, те смятат, те смятат, че Другаря Путин всъщност е някакъв невероятен руски националист, който ще съсипе либералния запад, който ни е ограбил, затворил ни е блоковете на Айцко Зводуи и разрушил ни е армията и така нататък глупости. Всъщност, другаря Путин не е нищо друго, освен един необолшевик, който в окупираните територии дига паметници на Ленин, развява знамето на съветската болшевишка революция. Нищо повече. Тези хора за кого гласуват? И освен това, не е тръгнал другаря Путин да разрушава либералния запад, Нелибералния запад ни ограби. Нашите родни комунисти, които дойдоха на днешната дата 9 септември, Но те си разпределиха дата между другото да правим този разговор днес 9 септември. Другарите, които дойдоха на 9 септември, 44-та, и които на 10 ноември се пребоядисаха, те продадоха економиката, те нарязоха ракетите, те разградиха държавата, те станаха милионери, а не западните Капиталистически хрантутници. Но... Те само се възползваха от нашата глупост. Тези неща вече са се случили. Ние не можем да ги върнем назад. От тук нататък. Какво... Ако не ги осъзнаеме, рискуваме да продължиме да се въртиме в тази спирала надолу. Вие в каква посока виждате България? Трябва да се гледа на някъде. България категорично и ние като националисти, Български национален съюз, категорично отстояваме българските традиционни, семейни и културни ценности. Не приемаме либералните внушения за много полове, за странни полове, за гей-паради, за хомосексуални и други зоофилски извращения, които ни пробутват. Но в никакъв случай не можем да се съгласиме, че България трябва да бъде ориентирана на страната на Борятия, Калмикия, Северна Корея, м Руската федерация, която е многонационална, мултикултурна потискаща собственото си население от руснаци, държава. Вие сте по-скоро тези неща да бъдат забранени или да не бъдат поощрявани? А, Защото считам... а, различни хора реално може да има и има. О, разбира Въпросът се, е ние дали ги приемаме. да бъдат приемаме. поощрявани или да бъдат изцяло забранени тези ние, неща. Ние приемаме, че в обществото има различни индивиди. Едните изпитват удоволствие от женска ласка, която са мъже, Други изпитват удоволствие да се галят с дърво. Има и геронтофили. Има и зоофили. Но поощряването и пропагандирането публично на подобно поведение за нас е категорично неприемливо. Но в Европа е много често срещано. Затова казвам, ние а, не приемаме либералните демократични ценности. Но в никакъв случай не можем в настоящата война да застанеме на страната на воинстващия необолшевизъм. Не сме ли научени или по-скоро да ни е повтарено дълго време в последните години, че ние сме малка държава и трябва да се съобразяваме с някои неща, за да може да се получават други неща. Примерно, когато и... ни кажат, ако ще не е затварянето на не че са малки неща, но ето тези древните неща. Поощрявайте ги, защото сме а... една единна общност, да речем. Всъщност, преди всичко, мене ми се иска ние да обърнем внимание върху това, не да бъдем една общност с останалите европейски народи. Това е втората стъпка. Преди всичко, ние трябва да поработим върху това, българския народ да стане една общност. Защото ние в България сме изключително разделени. Разделени сме на млади и стари, на селяни и граждани, на металисти и чалгари, на червени и сини, на какви ли не. Когато сутрин излезете. Огромната част от населението ви мрази, просто защото ние сме се разъденили. А... Но това е правено, както вие казахте, години наред. Се О, да, това е със неща... умисъл. Това е един контролиран процес, той не се случва от само себе си. Това е едно, един процес, който е поощряван от едни определени кръгове, които имат а, полза българския народ да бъде разединен, за да може по-лесно да бъде ограбен. Но сега пак сме разединени. Украина, Русия. Маски против маски. Има COVID, няма COVID. А, така е. За жалост е така. Как ще го позвам? За жалост е така. М Когато в началото на разговора ме попитахте къде е проблемът, къде трябва да тръгнем, аз ви казах, първо трябва да започнем с това, което закъсняхме, но все още може да се извърши. Пълна декомунизация на политиката и економиката, ревизия на всички економически и приватизационни сделки, за да се види кой какво е взел и защо го е взел, как го е платил и откъде е взел парите. Второ от политиката трябва да се изкарат абсолютно всички бивши комунисти, които контролират посоката, политическата ориентация на България и геополитическата. Но когато се свърши това нещо, трябва да се започне с едно усилено, целенасочено, патриотично, национално превъзпитание и образование на населението. Къде? Един мислещ, един мислещ човек само той може да прави информиран избор. Когато си прост, калош, правиш неинформиран избор. Къде в това уравнение влизат думите, които се поистъркаха малко в последно време съдебна реформа? Защото когато тези хора, за които споменавате, и ако се докаже, нали трябва да има съд? Ами да, трябва да има. И къде отива думата съдебна реформа? която наистина се изтърка, защото във всички избори вече се влиза с думата тази дума съ... и нищо не се случва. Еми, че... Съдебна реформа, думата, нищо не се случва, защото съдебната реформа се очаква да се направи от престъпници и пак бивши. Няма как бившите да отрежат клончето, на което самите те и техните са заклятници, партньори в грабежа седят. Как да се случи това нещо? Тоест, за да има съдебна реформа, трябва Хора, които тръгват от ниските етажи, да бъдат поставени на места, които, които могат да взимат авторитетни, компетентни решения. Но това се отнася не само за съдебната реформа, това се отнася също и за полицията. <съсък> Колко пъти ние слушаме по новините, как не знам си кой началник на полицейско управление, другия отдел за борба с организираната престъпност те го заловили, защото бил замесен в а, някаква престъпна организирана дейност. Ей, как е възможно това нещо? И ние очакваме този човек, който е сложен начал на това полицейско управление, да съблюдава за спокойствието, живота и реда в поверения му район. Няма такова нещо. И подчинените си. И подчинените си. Значи, върхушката, партийната политическа, полицейската, съдебната и образователната, защото в университета не е изключение дървени комунистически глави, на които майките и бащите са били съдии в Народния съд и са съдили моите дядовци и са ги осъдили на смърт, не защото са извършили нещо, защото са били българи, патриоти националисти, да преподават на подрастващите. Тоест, реформа трябва в полицията, образованието, съдебната система, във всичко. Откъде ще дойдат новите кадри? От новите поколения. Не може, обаче... Но както едно време комунистите, когато някой искаше да, да кандидатства в университета, вземете майка ми, са искали от нея документ, с който тя да декларира своя селско-работнически происход. Ма ние не можем да декларираме нашия селско-работнически происход, защото нашия род не е селско-работнически. И е, това вече отделно не е така. Не е така, но аз казвам какво трябва да се направи. Когато отиде да следва и когато се очаква, че той ще завърши право и ще стане прокурор, от него първо трябва да се изиска да докаже, дали баща му, баба му, дядо му и майка му са били членове на българската комунистическа партия и на структурите значи на държавна сигурност. В крайна сметка. Моля? Идилия малко. Ами идилия е когато това нещо се изисква от хора, които са, са причастни към тези структури. Онзи ден бях в едно предаване и един от среща седи и вика аз съм против лустрацията. Що си против лустрацията ти, бе? Гад! Защото е комунист! Но и не... когато започнаха новините, в паузата, и той вика, Вие сте фашист, господин Расате. Аз съжалявам, че не ви убихме на 9 септември. Вие бил ли сте роден на 9 септември? Не съм бил, но дядо ми е бил. И го убиха след 9 септември. Не мога да се съглася с нението, че във всички партии има гнили ябълки. Със сигурност почти навсякъде има и читеви хора. О, да, разбира се. Но... А... И все пак, защо те влизат в политиката? Ето и вие сте толкова време вече в политиката. Какво ви дава сили? Защо сте още тук? Защо не се отказвате? Не знам за другите хора, какво им дава сили. На мене мотивация ми дава първоначално, когато бях на 20, ми даваше любовта към отечеството и към моя народ. Сега, когато съм на 50, ми дава спортната злоба и омразата към враговете на България и на българския народ. Не мога да ги понасям. Като трябва да участвам. Сега се чувствам изключително комфортно тук. Знаете ли защо? Защото не се налага да се оттърквам в политически е, леки мъже и жени. Това, което споменахте в началото. Да. А, чувствам се омърсен след всяко предаване в някакъв диспут с подобни хлебарки. Благодаря ви за това, че се чувствате добре. А, и все пак, вие сте кандидат в 25 ти многомандатен избирателен район в София. Допреди време беше най големият сега е един от най-големите като цяло в страната. А, вашите конкуренти, предполагам, знаете кои са първите в листите. Mm -hmm. Как бихте се преборили, примерно, с Корнелия mm -hmm. Нинова, Бойко Борисов, Христо Петров или Луна Йорданова? Mm -hmm. От всички изброени съм останал само с така нормални впечатления от Луна Йорданова. С останалите се преборваме много лесно. В 5.15 спира джипката, камионетка пред къщата му, натоварват го, слагат му белезници, за респект горит от два пъти в главата, откарват го в мястото за задържане и там започва да пее: Къде са парите? Ама, ja, това не се случи почти веднъж така. И след mm... това арестът беше обявен за незаконен. Mm, значи да, не става така. Не става така, защото у нези, които го правят, си прехвърлят топката и си правят един на друг пиар. И господин Борисов в момента е репресиран от <Chill> своите опоненти. Представяте ли си каква комедия. Така че справянето с подобни лица не минава през политическа кампания партийни избори и празнословие пред избирателите. За съжаление, целият разговор се стига до извода, че ние сме в параграф 22. Абсолютно. Тези, които трябва да си свършат работата, зависят от тези, които едва ли не трябва да бъдат задържани. Точно така. И затова рано или късно в човешката история се е стигало до революции. И тогава Ето, законите на тези, които ги пишат, спират да работят. Днес сме 9 септември. Думата преврат не се използва от много време. Да. Заменена е ли от думата протест? Не, може би, не знам точно какво ме питате в интерес на истината, но а, протестите, които в България се организират, не са това, което трябва да бъдат. Не смятам за нормално и за естествено, когато 30 години някой те изнасилва, убиват ти децата, не можеш да родиш, защото нямаш условия. Тоест, ние имаме освен 2 милиона напуснали българи, ние имаме и 2 милиона 3 неродени. Когато те правят на маймуна, когато си роб на своя работодател, който също те изнасилва, когато държавата се разпада, когато циганите вилнеят в селата и убиват майката ти, която си оставил там, защото не можеш да я гледаш в града, където си отишъл, и тя живее с мизерна пенсия, те й отрежат главата за 6,50, не е нормално такива хора, обезправени, да излизат на протест и да правят театър. Да играят кукери, да свират с свирки, с е са на театър. Подобни хора трябва да излезат с камъни, с лопати, с дървета, ако искате, дори да излезат и с оръжие. Така както се правят протести в чужбина, така, както се правят в Полша, така, както се правят в Гърция, Италия, Украина, ако щете. видяхте какво стана в Украина на Майдана, как се защитава права, свобода и независимост. Казват, че една от най-трудните думи извинявай. И наскоро се замислих за това, че няма политик, който да употребил тази дума. Да излезе, дори и след като е свършил нещо, след като вече не е на власт или не взема някаква ръководна длъжност. А защо е толкова трудна тази дума и тя във вашия речник? Думата извинява е трудна за хора, които считат себе си за безпогрешни и второ за хора, които са арогантно нагли поради това, че са безнаказани. За мен е в известна степен думата извинявай също е трудна, но когато усетя, когато разбера, че съм сбъркал, извинявам се. В политическата си дейност не считам обаче, че трябва да се извинявам на някой. Правил съм грешки в отношенията си с различни хора, но в политиката не мисля, че съм правил грешки и това го доказва. Факта, че всичко, което говорихме преди 20 години, в крайна сметка се сбъдна. Когато говорихме, дори преди само преди 7-8 години за опасността от навлизащите в България мигранти, много хора казаха, че ние сме ксенофобии, фашисти, нацисти, консервативни, устарели, ненормални. Това бих искал Но в крайна в сметка, края, видяхме какво се случи. Тъй като нали? като ни остават броени минути. Под нашата публикация в социалната мрежа има два въпроса, които са по-скоро за нас, за Радио София. Един от тях е от кога давате платформа на фашисти и другият е да говорим за човеко-ненавистни идеологии и така ви квалифицират, че вие сте такъв човек. Първо бих искал да говоря, че Българското национално радио спазвайки принципа на равнопоставеност, предоставя равна възможност на всички кандидати за народни представители, регистрирани от партиите, коалициите и инициативните комитети, да заявят за платят или използват телевизионно и радио време за излъчването на предизборните клипове. Това е отговорът нашият. Вие обиждате ли се, когато ви квалифицират като такъв или се чувствате неразбран? Не, напротив. Хората, които отправят подобни квалификации, много добре разбират какво правят. Това са едни такива стандартни класически внушения, които се правят още от 1923 година. Всеки, който не отговаря на тяхната комунистическа или либерална матрица, го вкарва в рамката фашист. Може би фашист е бил дядом, аз не съм фашист. Какво значи фашист? В днешно време, как го определят? Ами в днешно време не знам, не знам в днешно време, е? време да има фашисти, особено пък когато а, Мусолини е приключил с управлението на Италия през 1943 година. Времето ни а, изтече. Това беше Боян Расате, председател на партия Български национален съюз. Нова демокрация, 16-ти в предизборната листа с Български национален съюз за 25-ти многомандатен избирателен район в София, преференция 101. Боян Расате.